Здравейте хора, аз съм Diamond Twist и днес, понеже е 1 март, ще играем на Баба Марта Jump Map. И така, играйте на креатив, пуснете си команд блоковете и забавлявайте се. Така, тук има храна, но на нас не ни трябва, на креатив сме все пак. И мап е як, като от първото, като го гледам. Там. Да, мапът е правен от българин. Дорицата на агнетата е с бяло и червено. Тук са се спалнали мобове. Какво правиш, бе? Ей! Така. Аз днес гледах клип на Unbeatable и оттам видях мапа. Той беше оставил линк в описанието за мапа. И реших да го изтегля и аз и да направя един клип. Така, тук паднахме. Аз не съм добър на джъмп, но все пак да пробваме да го минем. Така. Мапа е добър. Тук не се засилих. Добре. Добре, най-накрая го скочихме. Така. Хубаво е, защото българин е направил мапа. Да покажем, защото и ние можем. Но тук ли? Май да. Един голям скок. Така. И нагоре. Така. Даде ни Jump Boost. Силен скок. За 30 секунди. И паднахме. Отново. Така. Мапът наистина изглежда готин. Добре, телепортирахме се някъде. 35 плюс 12 минус 4. Това е... мисля, че 43. Да. Така. И пак се телепортираме някъде. В джунглата. Явно продължаваме на тук. Без да искам. Излетяхме и... какво става? Какви хубави мартинички. Така, сега ще ги видим по-хубаво. И... пак паднахме. Добре, мартиниците наистина са хубави. До тук бяхме. Мисля, че... да. За кой ли път падаме вече? Добре, тук снимам с 29 FPS. Малко ми лагва. Поне аз така виждам, не знам. Там май има село. Не знам. Мисля, защото това е село. Както казах, аз не съм добър на джъмп. Така че... да, забравих да ви пожелая. По-точно да ви честитя. Да, това е село. И да ви честитя Баба Марта. Да сте живи, да сте здрави. Да сте бели, червени. Така, честита Баба Марта. Много здраве, успехи. Надяваме се Jump мапа да ви е харесал.
Значи това са хората, които са го правили мапа. Това май е краят му. Да. Хубава гледка. Подаръци. Оу, подаръци. Добре. Малко за край на видеото ще го взривим. Така. Надявам се да не се сърдят. Оу. И да, това беше от този клип. Пак ви казвам, честита баба Марта. И ще се видим в другите клипове. Тук нещо още не е заредил светът. И добре, ще се видим в другите клипове. Довиждане.